Здравей! Ние сме изгубени. Трябва сигурно... Да, трябва да оцеляваме. Да копаем с бурци. Добре, копай. Орех! Виж дали има още. Още може да има. Още! Орехи! Орехи! Има заядени, дай да ги разделим. Има следа! Виж! Три ореха. Три за тебе и три за мен. Добре. Виж следа. Айде да ходим. Чакай Да. да се прибера орехи. В инвентара. Така. Чакай ме. И аз. Садиш се. Да отидем натам. Добре. Хайде. Хайде бе! О! Вкусна протеини храна! О, къде? Какво ще я вземи? Ето така. О, да! Хванахме я. Кой ще я вземе? Кой ще я носи? Ти я вземи. Добре. Вкусна на протеини храна! Ще ти го дропна. Добре. Вкусна на протеини храна! Ей, ти можеш да ми помогнеш. Вафа! Ще се разделим. Да. Чакай. Ще... Дръж го. Дръж го. О! Вкусна протеинова храна. Чакай да взема той. Ето. Чакай. Ето. Ето и за мен. Така. Да продължаваме. Мукук. Това. Не можем да го вземем. Къща! Таман! Къща! Къща таман за нас. Я са бегай, бе. Трябва да взема идеални теми маратонки за катерени. Я дръж! Лицето ти не е квадратно, но бива за Майнкрафт. Да. Аз съм Стив. Гледай. Така. Не го отваряме. Няма спокойно. Чай да се нагласи. Пилешко месо. Аз качам от дом. Я ела ей тамка. Виж. То подсмърча. Да купаме за да намерим нещо. Хай, аз имам кирка. Стига. Я виж, копая. Добре. Пеперутка. Стой, стой, стой. Вижте, хора, вижте. Стига, бе. Вижте, хора, тук е имало пеперутка. Той не е ли малко птиче? Пеперутка, бе, пепни го. Да го сложим в гроба. Да почива в мир.
Чакай да забия гроба. Ей тука. Не дей, бе, не дей. Стига. Сега. Добре, няма. Ту не мога да го прибера в емблема. Ах, кръставаци. Кръставаци. Вижте, хора, препятствие. Аз ще го мина по-рационален. Колко кръставаци има? От тук можем да пием вода. Аз минавам напред. Минавай. Тук наистина трябва да се минава. Не стъпвай тук, бе. Тук има посадени. Да. Ние ги посадихме, хора. Дед влезе. Аз там ги посадим. Нищо. Не знам къде сме. Да, къде ли сме? Ние сме на 1 километър от хижата. Мисля. Имаме дърт. Нищо друго не се полага. Стига, бутче, бе. Трябва да ти за път, да знаем на къде ми е. Аз пак не мога голям. Летеша голям. Така ще знаем къде ни е пътя. Тук е много кално. Така. Иди пак да стъпваш там, бе. Абе, ти не разбираш ли от... Виж, има две мотики. Не ме показах ли нещо? Има мотика. Не дей тук, бе, тук където аз. Чувам копка. Отивам. Да я спасим. Той го остави тук. Да я спасим. Тя ми звучи натам. И на мен. О, О, здели. Трябва да я спасим. Кабълстон. Дърво. Ти си имаш тебе. Да, знам. Какво? О, сядане. Змия! Чакай. Сядане. Отивам да седна. Да обечем змията. Голяма и... Тя по-голяма и от И... Маркуч. Чакай. Ай, спри се. Свършва. И... Чао! Това беше от нашето оцеляване. Ние го измислихме. И... Ще го Чао. посятуй. Посей го, айде.